Здравейте от geraka.com. Представяме ви поредният артикул от продукта от гама на Teka. Това е стоящ кухненски сместил от серията Teka Frame 914. Виждате как изглежда самия артикул. Той е изработен от неръждаема стомана и инокс с антибактериално покритие. Виждате движението на ръкохватката напред-назад и настрани, посредством което се задава силата на струята и температурата на водата. Сега ви показваме движението и на чучура. Той се върти във всички посоки, така че може да се избира от кой край да бъде поставена ръкохватката, в зависимост от това на какъв тип мивка ще бъде монтиран и как ще бъде разположено коритото на кухненската мивка. Покритието е много интересно, то е против пръстови отпечатъци и пръски от вода, изключително устойчив на употреба. Керамичната глава е от най-висок клас, има аератор с защита от варови, който е със специфична форма на края на чучура. В комплекта влизат меките връзки и крепежите.